дисциплината хвърляне диск юноши и младша възраст. Състезателите ще бъдат наградени от Светла Миткова, треньорка на победителя, многократна медалистка от Европейски първенства на гюле и призорка от Олимпийски игри и световни първенства на гюле и диск. Трето място и бронзов медал на диск юноши младша възраст Кристиян Сотиров. Суперспорт Варна, 37 метра 95 сантиметра. Второ място и северен медал Вели Вели, Лудогорец Разград, 42 метра 88 сантиметра. Държавен шампион на диск за юноши младша възраст от зимното първенство 2011 Борис Геранов, Цветанка Христова Казанлък, 46 метра 32 сантиметра.